Здравейте, дами и господа, от езерото Гарда на италиански, на английски го пишат Гуарда. Избрала съм това място тук да си говорим за една много съществена тема, която се засяга през цялото време на Ергена. Това са финансовите отношения между мъжа и жената. Избрала съм тази тема от това красиво място, защото имаше страшно много недоразумения за това какво съм казала в предишното ми видео, което се нарича "Искам богат мъж". Така че нека хем да имаме влогче от Италия, Верона, Гуарда и хем да си говорим по тази тема. Райска идилия. Дойдохме тук просто да се разходим. Реално сме отседнали във Верона. Обаче си казахме, тук е перфектното място за почивка. Страшно много обичам езера. Имах няколко, поне за мен, изключително възмутителни коментара от рода на Даниела била права за това, че изисква толкова много от мъжете и аз съм си поставила изискванията. Не е права по абсолютно никакъв начин. Първо защото тя го прави от гледна точка на жена, която просто използва мъжете, не се интересува по абсолютно никакъв начин за тях, с кого е. Не е семейно ориентирана, няма абсолютно никакви зачинки, дори да е семейно ориентирана. Не й пука за характера на мъжа, единствено й пука колко пари той има и колко тя може да източи съответно. Когато един мъж е сериозен и вие наистина сте с него, защото виждате потенциал в него, от гледна точка на това, че той може да е добър баща, да е добър съпруг, да имате хубаво семейство, но това не означава, че той трябва да бъде супер богат. Напълно съм съгласна с коментара, който казва, че всъщност да, изключително е важно един мъж да може да осигури семейството си, да може да покрие нуждите на жена си, на децата си, особено когато жената е в майчинство, в бременност. Правила съм дори видеа на тази тема, че мъжът, ако е истински мъж, трябва да покрива тези базисни нужди. Какво означава това? Да намери как да плати наема, ипотеката и да сложи хляб, храна на масата. Вече проблема идва от нас жените, когато ние искаме чрезмерно много боклуци, разходки и други такива дрехи, скъпи прищявки, неща, които са непосилни за нормалния мъж и едва ли не казваме, че няма да се съгласим на нищо по-малко. Искания, които нека да се съгласим в сегашната икономика, няма как просто да са реални. Ако един мъж действително е сериозен, иска да осигури на жена си, на децата си едно спокойствие, жената да не трябва да оставя детето си на ясла, докато се чуди, нали, как да ходи и да работи, докато мъжът гледа как на него да му е по-леко. Абсолютно съм против тези неща и няма как да съм съгласна с тях, но не съм и съгласна с обратната теория, че ние трябва да искаме свръх много от мъжете си, скъпи неща от тях, ако не ни дават скъпи маркови работи, едва ли не са подходящи за нас. Никога няма как да се съглася с това. Защото ако една жена толкова много иска скъпи маркови неща, ами може да намери честен начин, по който да си ги изкарва. Може да си работи работата, да си спестява пари, няма проблем. Но да даваш това напрежение върху мъжа, да ти покрива всякакви прищявки, които са и така от нищото, за мен това извращава нещата. И другото, което извращава нещата, е да искаш един мъж не по любов, ами по това колко пари има. Най-правилно е да се харесваш с мъжа, предполагаемо обичаш мъж, който е сериозен и може да се грижи за семейството си и в същото време живеете според чергата, която той може да осигури на семейството. И ако една жена обича мъжа, с когото е, тя ще се съгласи с тази черга, която има и ще се вмъкне в нея. А не да твърди, че аз с женската си енергия ще го мотивирам той да изкарва повече пари, но толкова много ще го надъхам, че ще го направя милионер и по този начин той ще ми купува бижута за 15 000 долара, ще ме води тук и там и ще правим това и това. Не работят точно така нещата. Познавам жени, които нямат абсолютно никакви критерии, са се оставили до там, че дете на 8-9 месеца го пускат по яслите, само и само защото на мъжа изобщо не му пука, изобщо не му дреме, нали, за някакви да покрие основните неща на семейството. Единственото, което гледа е себе си и как на него да му е комфортно. Няма как да се съглася. Но тогава е проблема при жената, защо изобщо се е хванала с такъв мъж, защо изобщо е направила дете с такъв мъж, защо изобщо се задумила с такъв мъж, нали? Когато си го направил, нямаш право да се оплакваш.
Когато следваш модела на искам мъж, който да покрива твърде много и това, и това, и това, и всичките ми нужди, аз ходя на фризьори за по 500 лева и на скъпи почивки, и с скъпи бижута, но мъжът отсреща не може да го направи, тогава масово жените остават сами, остават разочаровани и единственото, за което могат да се хванат е за такива пагубни книги, като тази на Даниела, за такива учения, като това за женската енергия, за това как се привличат пари с лекота. Това е абсолютна заблуда, за която жени, които вече са отчаяни, имат толкова огромни, нереалистични очаквания към себе си, към мъжете, към живота, нямат какво нищо друго да се хванат, освен към някоя секта за женската енергия. Харесваш човек, с когото имате еднакви интереси, с когото имате сходни идеали за това какво представлява семейството, за това как биха изглеждали семейните отношения, семейния живот, брачния живот, отглеждането на деца, вие като единица. И от тази база нататък започвате да си градите плановете, а не от база на той е богат, той е беден, моята женска енергия, това, че онова. Застенахме на ето това местенце. Изкараше града, в който сме. И наистина е лимонен с Югарда, целият град. Кажем, че крадем лимони. Няма, ще крадем, а ние наистина все пак сме от България. Красивото езеро, Гарда. Не знам дали сте наясно, но това е пъпка на лимон. Ето това е малко по-разцъфнала пъпка на лимон. Това местенце не случайно е лимоненото градче. Сега сме в музея на лимоните. Тук има тяхната история и декари с най-различни сортове лимони. Както виждате тази структура, която я правят в това лимонено градче между лимоните, за да може да носи дървото повече плод. Иначе доста ще натежи, няма да може да понесе толкова много лимони. Както знаете, сме отседнали в Верона, обаче винаги успяваме да се забием в природата, в гледките. Под този музей на лимоните обаче наистина се открива невероятна гледка. Аз не мога да спра да го снимам от всички тегли. Лимона дека стрит. Вече нямам думи да опиша тази красота. Там е как изглеждала самата оранжерия с лимоните. Първо, никога не съм казвала, че не трябва да се работи, ако имаш богат мъж, напротив. Много съм за да откриеш това, което наистина ти харесва да правиш, да откриеш страстта си, да откриеш хобитата си, но това да го направиш дори и да нямаш богат мъж, това за мен е задължение на всеки един човек, когато стане осъзнат, да открие себе си, да открие какво наистина му харесва, какво наистина му се прави и да го развива. Дали ще напише книга, дали ще прави YouTube, дали ще се занимава с градинарство, дали ще се занимава с билки. Няма абсолютно никакво значение, но когато откриеш какво наистина ти се прави, да го направиш. А не да отидеш да работиш почасово, въпреки че имаш богат мъж и няма нужда да го правиш, само за да изкараш половин минимална, да кажем, която с абсолютно нищо не допринася към семейството. Не е нещо твое, но да го правиш е така, само защото трябва да го правиш, защото иначе какво ще си каже Пенка от квартала, въй горката ни работи. Не, трябва наистина човек да си открие да прави това, което обича да прави и колкото по-рано, толкова по-добре. Така че богат, беден мъж няма абсолютно никакво значение. Всеки един трябва да знае кои са силните му страни, какво му се отдава и с какво може да допринесе на обществото. А не просто да ходи да работи, само да се каже, че работи. Това е безсмислено и в много позиции хората ги виждаме, ходят там, взимат една заплата, а нищо не правят. Това също е токсично. Зад мен е точно българското знаме и всички знамена от Европейския съюз. Това да си съгласен с нещата, които казва Даниела и да не виждаш никакъв проблем, е проблем само по себе си. Първо, защото Даниела ги говори тези неща от позицията на жена, която не е семейно ориентирана, никога не е била семейно ориентирана и най-вероятно няма и да бъде семейно ориентирана. Следователно, няма как да я сложим на една везна, както тя обича да казва, с жени, които са сериозни, търсят мъжа до себе си, някой с когото да градят семейство, да градят бъдеще. Така, относно изискванията, ако примерно ти имаш някакви супер големи изисквания, да кажем, ти идваш от заможно семейство, но пък излизаш с мъже, които не са заможни, тогава дори ми е трудно да повярвам, че ти можеш да излизаш с мъже, които не са заможни.
Защото ви движите някакси в един кръг и ти няма как, когато си израснал в една среда, изведнъж да се преместиш от тази среда и да тръгнеш да търсиш. Именно заради това изискванията трябва да бъдат абсолютно нормални и преценени спрямо обстановката и спрямо това, което ти предлагаш на среща. Няма как ти на среща нищо да ни предлагаш, само единствено позицията на компаньонка и изискванията ти обаче да са до небесата. Това е неадекватно и това до никъде не води. Когато ти виждаш, че един мъж не е сериозен, не е подходящ за семейство, няма как да създадете, няма как заедно да белите брашно, тогава какво правиш с този мъж? Защо изобщо ще му казваш някакви изисквания? То се вижда още в самото начало, да кажем, че един мъж или е сериозен, или не е сериозен. Ако вече ти имаш изисквания, той да те води по най-луксозните места на света, да ти купува най-скъпите неща и така нататък, и тръгваш да излизаш с мъже само с тази цел, ами съжалявам, ама това са много объркани приоритети и няма как да се случат. И на 32 ще се обикаляш сам с котките и по предаванията и ще обясняваш на другите как да са с богати мъже, като нищо от това не си постигнал в живота, само единствено си бил в тяхната компания по часово. Самия факт, че някоя жена би се оставила с мъж, който изобщо не би се погрижил за нея, за децата и за примерно тя като е бремена, за по-уязвимите периоди, само изисква, нали, тя да е всичко, домакинка, да чисти, да готви, в сексуален план, изисквания, а пък той нищо да ни предлага. Това се вижда още в самото начало. В смисъл, не знам дори как един мъж, който е толкова праволинеен и очевиден, нали, какъв би бил и като баща, и като семейна единица, и като родител, може да излъже до такава степен една жена. Ако успее да излъже една жена, миначи да си го заслужава, както и някои жени успяват да излъжат мъжете си, но за мен лично тези неща са супер очевидни за това дали един мъж става за семейство или не. И аз имам мои познати жени, които са с мъже, родили са им деца, тези мъже за нищо не стават. Буквално те си зафърли децата по яслите на по 9-10 месеца, тръгнали са да работят, само защото на мъжа изобщо не му пука да се погрижи за наема, нали, за хладилника, за базисните неща, за памперсите на децата и трябва да работи, защото от нея се изисква 50 на 50 всичко. Това е ужасно, но примерно аз това съм виждала, че така ще стане. Някакси не е трябвало да се появи детето, за да се види това нещо. То е толкова очевидно. Някои мъже са инфантилни и няма как да го скрият. Изискванията само единствено към себе си трябва да ги имаме. Всички останали изисквания, ако смятаме, че човека отсреща още първите срещи, нали, няма как да ни ги покрие. Провели сме някакви разговори и така опознавателни и видим, че това нещо просто не се получава и не се получава. Те знаците са много, просто ние жените отказваме да ги видим. И това е факт. Не обичам розовите очила, не обичам да си казвам, той ще се промени един мъж, аз само да го взема тук и ще го променя за половин година и майка му няма да го познае. Не е вярно. Единственият човек, който може да промени един мъж е майка му и то първите 7 години. След това абсолютно никой, така че не си мислете, че мъжете се променят. Ако той още в началото е давал сигналите, че няма да бъде стабилен, няма да бъде сериозен, това е просто, вие не сте ги виждали. Защото брака, защото любовта, това е работа. Това не е веднъж вие да станете семейство и край работата спира, хайде ще тракаме с пръсти. Не, това е всекидневни усилия, всекидневно напасване. Особено когато се появят децата, още по-нали, конфигурациите стават по-сложни. Но трябва да има желание от двете страни. А тези жени, които им е достатъчно да продават телата си, искат да бъдат купени, желаят да бъдат купени и да са просто едни държанки, това е много краткосрочен бизнес. Те след 35-37 вече трябва така да се ориентират към Lidl касите, най-вероятно, защото нали се сещате, че тези чичовци 20 години по-големите от тях ще преминат към нещо по-младо. Така че модела на държанките, модела на всички тези жени, които са тръгнали да търсят богатия мъж, го правят временно. Ден да дойде, друг да мини. Това не е дългосрочен бизнес план. Казва, че най-важното е човек да търси
любов, някой с когото заедно да градят, да имат еднакви интереси, да споделят еднаква ценностна система, да имат еднаква визия за това как трябва да изглежда семейството, за това как трябва да бъдат възпитавани децата, за това как трябва да бъде прекарвано свободното време, а не да тръгнеш с визията о, богат, беден край, нали, това изобщо не. Имате ли еднаква визия, всичко може да постигнете и това е най-ценното в живота. Вижте само какви тежкарски вилички точно на езерото Гарда. Old Money Vibes. Вижте само какво е дивичко, готино езерцето. В момента сме в Падуа и доста повече ми харесва от Верона. Много по-впечатлена съм. Може би защото в Верона се бяха изсипали всички възможни туристи. Покрай Великден, покрай празниците беше фул краш от всякъде. Но това градче ми идва доста по-аристократично и много по-ми допада. Много красив парк. Хората са овце и ето тази опашка го доказва. Вижте само, тя е безкрайна. Почва и там 10 метра напред и продължава. Всичките чакат за терасата на Джулиета. Никакъв шанс няма да чакам за тази тераса такава опашка. Много обичам такива фасади артистични. Това може да се види само в Италия. Само искам да видите каква е частна кооперацийка, нали, в кавички. Погледнете. Направо се разтапям в момента. Само забележете какъв красив гроб. Останките на някой епископ. Доста впечатляващо. Ето това, дами и господа, са римски останки. Малко София троубек. Сердика vibes. Да. Куку. Иде от 15 век. Италия няма как да не ви дотегна от фасади. Вижте старата, какво е било и сега какво е. В момента си представям, че ето тази тераса е на Жулиета. Пропуснахме опашки, не сме се редили, не сме видели терасата на Жулиета, но пък си представям, че това е тя. Аз искам да ви поздравя от това езеро, страшно е красиво. Преди малко валя, вече небето се прочисти и съм много щастлива да мога този път да пусна клипче от тук. Така че пожелавам ви едни много хубави светли празници и до следващото видео. Не забравяйте да се абонирате за канала, да напишете коментар, защото очевидно чета всичко, да харесате видеото и се надявам да се видим в следващото. Чао!